Приветстваме в чата господин Блъсков, Виктор Блъсков, който е от канала По средата, нали така се казва този канал? Аз трябва да го преименувам вече на Виктор Блъсков просто канала. То не е много по средата, да си признаем са и двамата. Аз съм по средата. Така е. Значи аз ти благодаря много, че се включи спонтанно. Аз ти написах сега, защото преди тебе в канала беше Мишо Шамара, който е Radical Left Lunatic. Който не знам дали си информиран, но докато той беше в твоя канал и докато вие си говорите, той ме псуваше на моя Фейсбук профил. Той и тук те напсува, да знаеш. Предполагам. Така че... Той ми пишеше: ти педофил, расист, маган. Гледай сега, Мишо Шамара той е единия край на спектъра, ти си другия край на спектъра, затова аз сега ще видим колко си far right. Ти си far right. Ще те разочаровам, ако търсиш много особено теста на Благо, ще те разочаровам. Там е малко... Излизам доста джендър в теста на Благо, да се призная честно. Сега ще видим. Чакай само тук, че пропуснах. Снупчо гифт на един съб, трябва да му пуснем едни аплодисменти. Тук аз съм преди всичко капиталист, щом като дават хората пари, веднага получават поздрав. Така. Ами, добре, аз им казах и на хората, че целта на цялото нещо е да видят всеки един човек как отговаря на въпросите, да популяризираме това нещо, те да си направят теста евентуално или да се замислят по тия въпроси и да изслушат вас, които сте мои събеседници, за да разберат дали са по-близо до твоите виждания или те на Мишо Шамара или на някой друг, който ще се появи на целия формат. Това е много добра идея. Този тест аз го правих и аз на едно видео и наистина съм за да се популяризира, защото хората като го правят автоматично започват малко да мислят по-рационално по въпросите, а не по симпатии, нали? Така че съгласен. Плюс това аз исках да поканя някой, който може да е с различни виждания от моите, за да е по-интересно, защото пък иначе става балон, нали? Аз Абсолютно. мисля, че може да има по-така диалог извън коментарите във Фейсбука, там е по-скоро сир. Той моята коментарна секция е лудница. Знаеш какво правим в коментарите във Фейсбук? Там е за капитализма. Да. Чакай, само ще ти шерна екрана да виждаш и ти въпросите. Мисля, че вече трябва да виждаш моя екран. Добре. Аз съм страни, че се включих с телефона малко и съм на PC-то, ма... Аз ще ти ги чета и ти ще таковаш. Само аз ще шерна екрана да се вижда пак отново екрана. Започваме го от начало този тест. На всеки въпрос, нали, можеш ти да обясниш какво ти е мнението, да видим какъв ще излезеш. Аз, между другото, направих един подкаст с Благо, където аз реших теста. Излезнах ляво-дясно 50 на 50 аз излезнах. Точно по средата. Перфектен център, мога да го гледаш. И си enlightened centrist. Аз съм enlightened centrist, аз съм много такъв нишова група. Дразня всички, общо взето. И ще видим сега какви ще бъдат твоите отговори. Ти предполагам, че знаеш теста. Благо ми обясни, че когато кликнеш този въпрос е много важен за мен, означава, че този въпрос, точките от него имат двойна стойност, да кажем по този начин. Добре, айде първия въпрос. България трябва да преразгледа членството си в Европейския съюз. Не подкрепям с твърдо, само че не бих дал, че този въпрос е много важен за мен, защото аз не мисля, че въобще трябва да се... Сега то е сложно, защото аз не мисля, че този въпрос въобще трябва да се задава. Той не мисля, че е въобще на дневен ред. В този смисъл той въпросът не е важен за мене, но пък същевременно за мен е важно пък да не се преразглежда членството си в Европейски съюз. Ми е малко трудно да преценя дали трябва да сложа звездичката или не, честно казано. Но не подкрепяме отговора тук. Мисля, че без този въпрос е много важен за мен. Не мисля, че ще го отрази релевантно. В смисъл, това не ми е водещото нещо в неето. Абсолютно твърдо съм против излизането от Европейски съюз. Това съм го обяснявал отново и отново и отново. Аз съм си българин, съм и европеец и за мен членството на България в Европейски съюз е абсолютно най-добрата стратегическа възможност в момента. То няма и други.
Аз много често не се заяждам, ама спор с хората, които ми казват, излизаме от ЕС, влизаме в БРИКС. Къв БРИКС, бе? БРИКС е една ежегодна дипломатическа среща, където се срещат и си говорят някакви неща. Това не е съюз, това не е геополитическа заявка, то е някакви държави, там се събират ежегодно. Това е. Чат, още един ПП. Ще излезна много ППДБ, предупреждавам те, ще излезна доста по-шуко. Чат, вече няма, то трябва ППДБ, верно 121 депутата да изкараме. 180. България трябва да поддържа по-близки политически и икономически отношения с Русия. В далечното бъдеще надявам се един ден да има условията това да се случи, защото България е кръстопътя на цивилизациите. Днес не и в близкото бъдеще не, защото ние нямаме никаква полза от това. България не може да играе и двете страни в сегашното си състояние и това идва с една цена, която ние сега не можем да я платиме. Орбан в Унгария се опита да плати тази цена, не успя, а той е с доста по-строга власт от нас и сега да не се лъжем, Унгария преди 10 години доста по-богата държава и по-силна от нас, но и той дори не успява да държи този баланс, просто не му се получава. България не може да го направи това. Казвам го чисто такава гледна точка на изгодата, гледна точка на личния ни национален интерес, в който да предположим една ситуация, в която загърбваме всеки морални и такива позиции в идеята, дори само за икономическа полза. Дори това за мен е невъзможно в сегашната ситуация, така че не подкрепяме отговора на този въпрос. Просто... Добре, ти ми казвай сам, когато да слагам звездички, окей? Не е звездичка и това. Това не е едно от нещата, които определят в момента политическата ми идеология. За мен Русия не е толкова важна, колкото за много хора и това също е нещо, което споря редовно, защото се ме карат смисъл, ти такова Русия, Русия. Не ме интересува кой знае колко Русия. Смисъл, аз съм роден 92-а, никога не съм ходил там и това не ми определя. Ти си набор. Набор си ми. Да. Тебе колко ти определя Русия политика? Тебе повече, да. Тя определя на мене, а тук при мене определя на тебе, така че мериш за реакция. Добре, следващия въпрос е: България трябваше да проведе референдум за приемане на еврото като официална валута. Абсолютно да, аз не твърдя, че щях да гласувам на този референдум против еврото, но аз мисля, че решенията за интеграция в Европейски съюз трябва да се взимат с референдум. Не съм, впрочем, има една такава идея, че референдума за еврото щеше 100% да излезне се едно българите отказват еврото. Аз не съм сигурен, че ако се беше провел този референдум, ако бях приели да се проведе, щеше да бъде толкова категорично против еврото и си мисля, че имаше по-скоро възможността той да няма нужните гласове, за да е валиден. В смисъл, според мен хората просто нямаше да гласуват на този референдум, което ефективно е признание, окей сме с еврото, нали? Аз си мисля, че от самото начало това снишаване и тази позиция на така наречените евроатлантици да са против референдума беше доста позорна, защото ти подкрепяш, нали, влизането в еврозоната, но ти самия не вярваш, че народът е съгласен с тебе. Тоест ти не вярваш, че това е нещо, което може да ги убедиш, което е обективно добро. Чай малко сега, би трябвало ти, този, който, нали, вярва в тази гледна точка, ти би трябвало да вярваш в това нещо и трябва да вярваш, че хората ще последват, ако им го обясниш като хората. Разбирам аргумента, че българите не са толкова образовани, примерно, но ти същевременно имаш този момент с неактивността. Ние не гласуваме на избори, на референдуми също не гласуваме много. По принцип, според мен, трябваше да се приеме това нещо, защото сега влизането ни в еврото винаги ще е белязано от това, че вървеше ръка за ръка с отказване на референдума. Събраха подписите. Това е положението. В смисъл, нали, трябваше да се проведе този референдум. Абсолютно го подкрепям това нещо. Пак не мисля, че обаче е много важен въпрос за мен, защото това мина и замина и вече за жалост е минало свършено. Това е вечното нещо, което ще бъде отбелязано еврото, просто за мен е винаги. Добре. Но подкрепям. В смисъл подкрепям, че трябваше референдум да се проведе. Добре, ще ти го кажа. Аз гласувам, подкрепям, както ти казваш, но аз според мен пък аз съм против за такива въпроси да има директна демокрация. Като цяло затова има такава, как се казва? Представителна демокрация. Да. Разбирам те. По принцип аз си мисля, че закона за референдумите е много щупен у нас. Той е много безмислен и се превърна в някакво такова нещо, да се вземе една политическа кауза, да се изнасили, това е точният термин, да се изнасили тази политическа кауза, за да си направи някой политически пиар.
И референдумите са безумни, защото То като цяло във всички държави, в Да. Италия, примерно, референдумите така се получават, защото да, може да е контрапродуктивен, може да убиеш една цяла полезна кауза, защото се политизира. Но Точно. затова казвам, че според мен такива неща не трябва да има референдуми, а трябва да има някакво общо разбиране на политическо ниво, ама явно е трудно. Аз съм съгласен с тебе, но аз мисля, че имам една така философия лично в демокрацията и начин, по който работят тези системи, който е, че ако не си съгласен с един закон, ти все пак го следваш и същевременно се опитваш да го промениш. И в тази връзка с референдума, докато го има този закон, докато те са събрали подписите, според мен трябваше да се случи и паралелно с това трябваше някой да вземе да реформира тези безумия с референдумите в Конституцията, защото този е конституционен въпрос. Добре. Аз искам просто исках да кажа защо, нали, защото така изглежда, че човек е против референдума. Аз съм не против тоя конкретно, примерно и за Брексит референдума показа, че може много тъпоти да се направят, но всеки сам си преценя, както казват. А военните действия на Израел в ивицата Газа са оправдани като отговор на терористични атаки. Не подкрепям конкретно. По принцип имаше оправдано действие като отговор, да кажем. Може да е имало. Няма да навлизам в детайлите на случката там 8 октомври ли беше? 7 октомври. 7 октомври, да. Няма влизам в детайли, нали, откъде тръгна цялата тази работа, но каквото ще да се е случило, това, което те направиха като отговор, не е оправдано категорично, така че абсолютно не подкрепям тук. Пак, Добре. не е много важен въпрос за мен, просто не подкрепям. Окей. Народното събрание трябва да ратифицира договор за включване в съвета за мир на Доналд Тръмп. Ти можеш ли ми кажеш какво ще прави този съвет за мир? Аз не мога. не мога да разбера какво ще прави този съвет за мир. Мисля, естествено, че не подкрепям. Начинът по който го направиха особено беше абсолютно безумие. Това нещо да ти свършва мандата и да го вкараш в 12 без 5 братче в Народното събрание, като не се знае дали тия дето ще гласуват, ще бъдат в следващото Народно събрание. Пълен абсурд, ще платиме някаква сума пари, никой не знае защо, никой не знае с какво. Освен това, да предположим една хипотетична ситуация, в която Доналд Тръмп е някакъв много уравносен и готин президент, който върши работата, не напада Иран и така нататък. И аз пак не съм съгласен, защото той още 2016 като тръгна да изгражда някакви такива негови си контри на ООН, едно, той тогава го правеше и нито една от тях не оцеля след като на него му свърши президентството. В смисъл, това са някакви такива неща, плащаш някакви пари, влизаш в него и никакъв смисъл няма от това нещо. С оглед на това, че той започна и войната, па съвсем па не. Така че не подкрепям. Категорично не го подкрепям това нещо. Окей, пак без звездичка. Без звездичка. Има други въпроси, на които са ми по-важни. Окей, плоския данък трябва да бъде заменен с прогресивно подоходно облагане. Не подкрепям и този е важен за мен. Този е много важен за мен. Тук задължително една звездичка. Чат, богаташите си падат си парите. Пусна ли приходите ми от YouTube да ме съжалиш? Аз искам другите да ми дадат. Не от YouTube. Тия дето не ги показвам. Network. Да пиша пак ще стане жал за мене. Аз имам много често в коментарите някой, който ръгне някаква клевета, нещо такова и аз понякога пиша, такова, искаш ли в съда за клеветата и те си мислят, че аз не съм готов да отида в съда, защото ако те клеветят, примерно ще правиш далавери, ти трябва да си покажеш нещата, които правиш. Аз нямам проблем, няма влизам в това нещо, само стрима хората да кажат, то какви ги говори. Victimizing. Да, но прогресивният данък аз не бих гласувал за никой, който има. Добре, кажи какъв ти е проблема с прогресивния данък конкретно? България ми е проблема с прогресивния данък, защото ние сме безкрайно застаряща държава с икономика, където едва крета, деиндустриализира се от ден за друг. И ние нямаме фискалния капацитет на бизнесите да промениш данъчната структура, защото ти винаги имаш един такъв период на хаос в самото начало и да кажем, че логиката е, че едни бизнеси ще се отидат, а други бизнеси може да дойдат. Примерно, може да се разпространят бизнеси извън София, защото с прогресивно данъчно облагане може да имаш повече социални системи, да кажем. Примерно, повече хора ще имат пари за харчене в провинцията. Много лайшка така логика вадя, но просто обяснявам един пример. При нас това просто няма да се случи. Бизнесите, които си отидат, няма кой да ги замени, защото няма хора, няма бизнеси, няма хора, които да работят в тях.
ние нямаме капацитета това да го направим. С тази смяна на данъчната система, според мен е за икономика, която е по-издръжлива от нашата. Просто ние нямаме в момента възможността да го направим. Иначе по принцип ми харесва плоския данък, да кажем. Аз пак съм за него, но повече щях да приема прогресивното облагане, ако бяхме държава, която може да си позволи да го направи. Затова в момента ми е червена линия, просто защото ние не можем да го направим. А не защото съм и аз толкова го предпочитам. Аз пак го предпочитам, нали, ама... Това мен е много важен въпрос. Не бих гласувал. Аз имам два въпроса. Той един не си спомня дали после го имаше за ядрените мощности. Обаче на тия избори, в смисъл, много неща ще решат за кой ще гласувам, но нещата, които са задължителни да фигурират, е някой да подкрепя ядрени мощности и плосък данък, да не е прогресивен. Това ми е, нали, дъното. Преди да мина на следващия въпрос, трябва да шаутаут на Ивенчи, който ни рейтна в Twitch. Огромен рейт, 43 зрителя. Благодаря ти много, Ивенчи. Надявам се да е бил добър стрима. Тук сте в пълното шоу, където Виктор Блъсков решава политическия компас, да видим за кой ще гласува. Добре, каза ни какви са ти главните точки. Нямаше такъв за мощностите. Конкретно нямаше. Мисля, че на този тест нямаш такъв въпрос. Максималният осигурителен доход трябва да бъде значително увеличен или дори премахнат. И по-скоро да, ама той е малко сложен въпрос този, защото трябва да го вземеш под контекста на това какъв ще е данък, заплати и разни такива работи, но по-скоро да. И се подкрепям. Къмто нямам мнение, ама... Казвай кое да слагам. Нямам мнение или подкрепям? Премахнате по-скоро, да. Подкрепям. Подкрепям, окей. Не слагаме звездички. България трябва да ускори излизането си от въглищна енергетика, дори ако това води до загуба на работни места. Значи първата част окей. Обаче за мен енергетиката е или въглищна, или ядрена. Аз предпочитам ядрена. Ако ускориш излизането от въглищна енергетика, като я замениш с ядрена, окей, съгласен съм. Даже не просто съм съгласен, това го подкрепям на 100%. Смисъл, това, което се случва с мариците, с тецовете и така нататък, то действително е доста кофти за здравето на хората в района. Проблема тук е именно втората част, която е дори ако това води до загуба на работни места. Това се предполага, поне аз го чета това нещо, това въпрос, като на всяка цена един вид да излизаме от въглищната енергетика. И затова е по-скоро не подкрепям заради втората част, въпреки че лично считам, че трябва да се излиза от въглищната енергетика в замяна да има ядрена. Така че не подкрепяме тук. Пак къмто нямам мнение. Окей. Частните пенсионни фондове трябва да играят по-голяма роля в пенсионната система. Абсолютно. В една застаряща нация да нямаш избори, да има такава зависимост от държавата, не съм на 100% съгласен. Ние сме 45 години средна възраст, ако вече не сме 46-47, и е добре да има избори, е добре да има малко лична отговорност за тази работа, така че подкрепям. Ама чакай, те тук го обясниха, ми го обясниха, че в момента пенсионните фондове, частните, парите ти отиват от тия деци дал на държавата. Държавата ги дава на определен пенсионен фонд, а не ти лично. Така е под въпрос малко, защото това има страшно много потенциал за схеми. Аз не съм много добре запознат с този въпрос, има предвид. Не съм разглеждал пенсионната система. И аз го бях разбрал като тебе, т.е. че всеки да има, примерно, ще ти го обясна как е в Германия. В Германия, ако ти започнеш да си внасяш пари в пенсионен фонд, държавата ти дава облегчение равно на парите, които ти внасяш в пенсионния фонд, спрямо там осигуровки, които плащаш. Да. Доколкото разбрах, това Благо ми го обясни, в България работи, че ти си даваш парите на държавата и държавата избира на кой фонд да ти ги даде. Или по-скоро ти можеш да избереш там няколко фонда, ама някакво пак не знам, странно е. Но... Аз това не го знаех. Ами тогава нямам мнение, защото де-факто искам това, което ти ми обясняваш в Германия, но това, което той ти е обяснил, не съм съгласен, така че по средата. Добре. И аз така дадох, нямам мнение май. Корупцията в държавата е по-голям проблем от неравенството или бедността? Това е много труден въпрос, защото те са свързани. В смисъл, неравенството и бедността произлизат от корупцията. Нали? Корупцията произлиза от неравенството и бедността. Това е много труден въпрос. Аз също, нали, като правих теста, се затрудняваха хората да отговорят на този въпрос. И аз се затруднявам винаги да отговоря. По принцип съм съгласен, защото считам, че в момента там, където може да се намеси и да се реши
въпросът е повече и нали, приоритетно корупцията, неравенството и бедността ще има повече от такъв ефект, ако корупцията се намали. Така че по-скоро подкрепяме тук отговора. По-скоро подкрепям, отколкото не подкрепям. Аз не мисля, че ти мога да решиш неравенството и бедността без да решиш корупцията, а корупцията може да я решиш без да решиш нали, изцяло неравенството и бедността, така че по-скоро корупцията е приоритета. Да. Това въпрос също е труден, защото... Чакай само да го прочета. България трябва активно да привлича имигранти от трети страни за квалифициран труд, за да компенсира демографския си недостиг. Дефинирай кой е квалифициран труд. Аз съм не просто окей, а твърдо подкрепям да вкарваме бесарабски българи, нали, украинци, да вкараме от Балканите, да вкараме северно-македонци, да вкарваме... Расист! Като мемето на Питър Грифин на Family Guy, да беше окей, not окей цветовете на кожата. Да, това е Блъсков, седи на границата е така с една палитра и седи и гледай ти ти не. Аз съм по миграцията, имам твърда позиция отскоро, съм решил, че аз съм берлусконист по миграцията. Миграцията не е окей, ма красивите жени може. Това е на Али Джи решението, не знам дали си го спомняш, ако си гледал Али Джи. Да, спомням си, да. Това е точното решение на миграционния въпрос, но шегата на страна, аз по принцип не съм против миграцията за квалифициран труд, обаче това, което правим в момента, което е буквално най-ефтиното, ама буквално търси се то, който приема най-ниската заплата, най-гадните условия, който едва минава летвата на квалифициран труд. Мисля, ние внасяме, братче, дори не внасяме, примерно, индийци, което иска да прави Европейския съюз, ние внасяме Бангладеш. Защо? Човек... Добре, ти си против защото то изглежда, че ги внасяме, сера отиваме и ги събираме и ги внасяме. А те сами си идват. Ние им даваме възможност, отварят се работни места. Аз съм виждал къде работят тия хора. Работят по Да, аз знам аргумента. Кой ще пратиме да работи? Децата ти ли да пратиме да бачкат, примерно, да знам, на някоя ферма или да сервират по сватбите или да готвят в кухните? Кой да сложиме? Аз съм съгласен. Аз ти разбирам аргумента, ма от друга страна тук влиза и този въпрос. Ние някаква икономическа зона, да е бизнесите колкото да работят ли е цялата работа на тази държава? Ама слушай сега, обаче според мен България прави едно много хубаво нещо, което тук се сгреши, че България им казва на тия хора, вие идвате като нормални емигранти, ние ви даваме редовен договор, с който вие си плащате и данъци докато работите тук и си изкарвате добри пари за вас. Аргумента срещу миграцията в Германия, примерно, беше, че елате първо, па ще видиме. Да. Аз по принцип има един такъв особен момент в нашия внос на чуждестранни работници в България, че в момента закона за чуждестранните работници и внос на чуждестранните работници е окей. Той всъщност не е твърде много. Да, цифрите вече почват да стават много, но ние имаме твърдите квоти. Има го този момент, че тия работници в България, когато влезнат чуждестранните сезонните работници, работодателят е отговорен за всичко. И тия направят ли има най-малкия гав възможен, него го скъсват и заради това работодателите ги гледат, ама много внимателно и да, подбират до някаква степен такива, които поне няма да правят проблеми. Сега, проблема тук е, че когато това започне, неизбежно бизнеса започва да активира лобито, с което да отменят тия неща. Те вече пробваха го направят миналата година, обираха много здраво правителството да намалява условията, да намалява квотите, да пада отговорността от бизнеса да ги следи и такива работи. И това просто е път към най-големия проблем, който е масовия безконтролен внос. Повтарям, то не е внос, те сами си идват, но повтарям, окей, приемаме, че ти казваш, не искаш. Кой ще ти сервира на масата в ресторанта? Или кой ще ти сготви в ресторанта, или кой ще ти бърка бетон на... Ама ти като си готвиш къщи, ресторанта под къщи ще затвори. И то е верижна реакция. Разбирам аргумента. Аз считам, че тук обаче тежестта идва в това да не си усираме имиграционната система и да не се случва това, в което границите са отворени, който ще и да подбираме буквално най-евтиния възможен труд. Не знам, ти виждал ли си ги фирмите, защото ти кажеш не е внос, а ти всъщност виждал ли си ги тия фирми, които внасят чуждестранни работи, защото те внасят. Това е един голям бизнес, който се разви миналата година.
те буквално ти им даваш, примерно, искам 6, 7, 8 работника, нали, трябват ми за физически труд и те наистина ги внасят. Те отиват в Бангладеш, намират някакви хора и ги носят в България и ти ги дават с документи. Това е агенция. Това е агенция, ма това е посредник, не знам, за мен внос изглежда се едно вкарваме някаква стока. Това е посредник, агенция, искам толкова Така става, хора. те ги внасят тези хора, работят някакъв брутален труд на никакви заплати, вкарват ги на някакви брутални условия, дето там спът по пода в фабрики и такива работи и после ги изнасят след няколко години, защото им свършва договора. Не след няколко години, те обикновено са сезонни работници и повтарям, окей, не искаш, тогава дайте да им подобрим условията, не знам, но... Това идва с това да имаш сериозна система, нали, за имиграцията, така, която е съобразена с условията, които могат да таковаш с труда, който е необходим и така нататък. Защото имаш и другия момент. И примерно, ако имаш някой бизнес, който зависи изцяло само и единствено от тези работници, очевидно този бизнес, нали, не му е... То няма хора. То не стигат хората. Да бе, знам, че не стигат хората. Аз разбирам отлично. Значи, този спор съм го водил много. Когато аз писал по темата и спорих с един кмет, който в някакво градче там, примерно има 20-30 жителя, обаче има някакъв 200, примерно са. Имаше някакъв бизнес, някакви млечни ферми или нещо подобно. И тия ферми, примерно, са наели последните останали 40-50 души, които не са пенсионери. Обаче, за да работят тия ферми, на него му се налага да внесе 30 души, примерно, пак от Бангладеш, за да могат да направи този труд и само благодарение на това тия 30-40-50 души деца не са пенсионери, имат работа. Аз го разбирам това, аз наистина го разбирам това и считам, че има начин това нещо да продължи да съществува контролирано. Аз не искам просто да се продължава да се увеличава и да падат ограниченията и цялата концентрация на нас е да внасяме максимален брой. Това е другия проблем. Ние не гледаме въобще дали хората, които внасяме, съответстват на условията и така нататък. И между другото има някои други скрити проблеми, като това, че контрола, който държавата упражнява върху това нещо, не е кой знае колко добър. И има съображенията да се притесняваш, че може да влезне някой, който по принцип не е много добре да ти влиза в държавата, защото намеренията му са различни. Нали? Не са да работи, сещаш се какво ти говоря. Meanwhile да знаеш, че Миша Шамар е в чата и те псува. Няма да му чета в коментарите сега, може да си ги прочетеш на реплей. Той ме псува и под статуса, тя е написала някаква нова псовня, ама той не чете и не слуша, той си псува, аз защото ми писа, и на мене ми е писал, къде си бе умния, бах ти спрелия, мага, кразал проруски, бегай се моли на дедо Боже за чиста раса и не ми се обясняваш матка, той рапира в псовните си, доколкото аз го виждам. Добре, дай да не те разсейвам. Дай ще даваме напред. Добре, окей, да, видях го. Добре, не подкрепяш, така ли? Не подкрепям в сегашната форма, която се развива това нещо и както е зададено. Чакай, важно ли е за тебе това нещо? С звездичка ли си? Значи, по принцип, да. Обаче, както ти казах, тук има условието, че примерно аз наистина смятам, че не е лошо ние да направим условията да връщаме българи, за бесарабски българи, за украинци, за молдовци, за такива хора. Както е зададен въпроса, както аз го приемам контекстуално звездичка, така че може би служи звездичката. Предполагам служи, да. Важно ми е имиграционната система да не се унищожава. Добре. България трябва да въведе форма, който е правното признание. Но да, прочети го, ако искаш. България трябва да въведе форма на правно признаване на еднополовите двойки, например граждански съюз или брак. Да, тук Благо е сложил един капан, с който има риск винаги да излезе на турбо гига джендър, защото по принцип това, което Бабиш направи в Чехия, е сравнително окей. И този проблем, ние всички не следиме какво прави Бабич в Чехия. Бабиш в Чехия, за който не е запознат, първият му мандат, той е чешкия Бойко Борисов. В смисъл, има някаква идеология, ама накъде задуха вятъра, натам завива и прави каквото му каже топата. И Бабиш искаше по
нали, искане на международни организации и така нататък да прокара гей бракове в Чехия. Тръгна да го прави това нещо, както Бойко тръгна с Истанбулската конвенция, срещна една доста бойна опозиция и почна да му спадат подкрепата и така нататък. И Бабиш измисли версия, в която е много хитра и която реши проблема почти на 100%. Чехия има някакво признание на еднополовите двойки. Не знам какво е точно, ма не е брак, не е граждански съюз, някакъв договор, който ти дава всички права почти, които имат нали, двуполовите двойки, в смисъл на другите двойки. Сега не кажа нормални двойки, защото някой тук стрима ще дойде да ме застреля. Айде сега, никой няма те застреля в България, само повечето хора ще се съгласат с теб. В това стрим ме съмня, но мисълта ми е... В моя стрим има всякакви хора. Двойки, нали? Ти си мислиш, че моя стрим са само един вид хора, а той има всякакви хора в моя стрим. Шегувам се, аз се шегувам, разбира се, не. Сега Мишо Шамара в момента натиска на... Мишо Шамара е в Чикаго, да далече спокойно диша. Да, той натиска. По принцип това, което Бабиш направи в Чехия, нали, аз съм окей с това, защото има един момент, който винаги съм спорил и с мои, нали, познати консервативни и така нататък. Виж са, ти мога да не харесваш те да имат брак, мога да не харесваш да имат граждански съюз. Но в човешкия живот, какво ще трябва да правиш, стига да не си някаква ислямска държава, дето ги коли и бесия, дори и тогава, все ще има такива двойки. И ти окей ли си закона, примерно ако един от тия двамата отиде в болница и умира, нали, нещата са много зле, окей ли си закона да забранява на другия да отиде да го насвиждане, примерно? Защото нали, имаме този казус у нас, че ти примерно не мога да ги виждаш в последните моменти, някакви такива рати, не можеш да имаш решения за тях, защото не си официално тяхното семейство. Това е малко малумно, в смисъл това е безмислено закона да те блокира от такова нещо. В смисъл, наказваш ги, защото са грешници, да ги наказваш, братче, да не мога да го видиш как ти умира близкия. Това е пълен абсурд за мене и затова съм окей с това да има някакъв договор, който урежда тия отношения. Не съм окей институцията на гражданския съюз, ако щеш или брак, да се разширява към новите видове отношения. Нали? Защото в момента едни да не се разширява към други. Тук въпросът е такъв малко подвеждащ заради мен, заради това, че аз лично имам някакви други идеи, нали, които не съвпадат с дискурса българския, защото ние тук в България говорим дали да има бракове или да няма. Нали. Може би не подкрепям отговора, ама с звездичка ще трябва. Не с звездичка, не знам. Тоест, жалко, че нямаш някакво такова, не е важно за мен. Ти си против еднополовия брак да има в България? Бракове, да. Аз съм окей да има документ, който урежда отношенията, нещо, което урежда отношенията, нещо, което дава равни права, до не още обаче включвайки осиновяването, което смятам, че е въпрос, който идва по-нататък. Не мисля, че трябва да се едно с друго да се правят. Това е един от проблемите с тия бракове, че ти действително тогава отваряш институцията на осиновяването към... Защо не е проблем, човек? Хората са в сиропиталище. Мисля, че да си имаш баща и баща е по-добре. Аз имам идея за как да се уредят осиновяването на еднополовите двойки. Чакай малко, не искам да ги забранявам. Напротив, искам пилотна програма. Еднополовите двойки имат право да осиновяват деца, които са трудни за осиновяване. Ако стане, стане. Тогава това значи, че нали, може да има разбиране в обществото. Какво значи трудни за осиновяване? Деца, които са над 5-6 години, нали, те са обикновено тия, които не се осиновяват много често. Добре, слагам не подкрепям. Да, в смисъл не мога да сложа, нямам мнение, защото не е нали, да подкрепям всичките версии на това нещо, но определено, 100% са твърде строги. Много ми е любопитно кой ще му излезе да края като партия чат. Нямам си идея. Възраждане, ама на 60-ти на някъде. Не много. Окей. До сега не сме имали възраждане тук. Имахме обаче ПП първа и възраждане втора. Това беше много забавен резултат. Наказанията за притежание на малки количества марихуана в България са прекалено строги. Подкрепям. Абсолютно са прекалено строги. Абсурдно строги са. У нас едно такова на 18 години да направиш, братче, да отидеш с приятели някъде те гепи някой ченге и колко беше, то не си спомням колко беше, 1000 евро глоба ли беше, някакво абсурдно такова ниво беше, второто наказание е супер високо, при нас е абсурдно високо нивото на религията, трябва да бъде по-сериозно стъпена в училищно образование. Сега, тук по принцип
Аз нямам против религиозните часове до голяма степен, но имам доста съображения, които църквата така и не успя да отговори на тях и по-скоро съм към не подкрепям, но нямам мнение, като ще обясня защо. Защото аз като тръгнаха го правят това нещо, първата ми задача, защото мен детето ми е на 5 години, смисъл, той ще ходи в училище скоро и това ще да го фане. И първото нещо, което направих е да потърся програмата за религия, защото в момента има СИП религия, нали? Викам, някъде някой е пуснал някакъв конспект и да вие какво учат по религия. Като погледнах какво учат по религия, имаше училища, в които то час изглеждаше много готино. Примерно, учате празниците, учате какви са традициите, учате къде идва името на тоя, името на ония светец, кой е свети Иван Рилски. Супер, окей, децата това ще ги хареса, ще им хареса. Като в 5-6 клас учиш, примерно, ранната история, нали, откъде произлиза християнството, какво се е случило с Христос, чисто като историческа фигура и такива работи. Това съм съгласен. Аз мятам, че трябва да има повече застъпване на религиозната история в историята, защото това е важна част от историята, а ние не я учиме. Поне в моите часове по история нямаше нищо. Аз после сам съм се образувал какво е станало едно време, нали, с църквата и така нататък. Обаче имаше друг план на някакво друго училище, който беше, братче, как да обичаме Христос. Чакай малко, аз не искам да ми учиш детето какво трябва да обича и да не обича. Искам да ми учиш детето какво представлява и той да реши дали да го обича или да не го обича. И не на последно място, което доста ми промени мнението за това, беше, че аз не съм окей църквата да го преподава това. Защото ти като родител отиваш в училището, примерно, и някой учител ти индоктринира детето или прави мизерии. Ти моментално му държи сметка на този човек и той да бъде уволнен от училището. А попа какво ще направиш? Той работи за църквата. Мисля, църквата ще го предпази. Не дай си Боже да стане като американски случай с, нали, католиците там от Spotlight, дето е прословутата история, където той проблема 50% това, че те правят това на децата, 50% е, че църквата ги пази и като ги хванат, че правят някакви неща с деца, ги местят на друго място просто. И аз като видях, че не ме убеждават въобще, нали, че това нещо ще го водят учители, а не попове, доста ме отказаха. Така че нямам мнение тук по-скоро отговора, защото съм окей с това да има такива часове, но също и не съм съвсем окей. Частният хазарт трябва да бъде напълно забранен в България. Не подкрепям, защото напълно забранен какво значи? Това значи да се превърне в сива икономика, черен бизнес, който така или иначе ще съществува. Не мисля, че трябва да бъде напълно забранен. Мисля, че трябва да бъде много тежко регулиран спрямо това, което е в момента. Даже бих казал, че хазарта е може би най-големият проблем в България в момента въобще. Но не мисля, че трябва да бъде напълно забранен. Не мисля, че това е решението. Не подкрепям. Начин, по който задавам въпроса, не подкрепям. Окей. Аз също казах, че най-вероятно хората ще отидат да играят в Румъния и в Турция. Келфайда, че сме го забранили. Правомощията на главния прокурор трябва да бъдат ограничени. Да, абсолютно. Аз мисля, че тази позиция е доста вече изхабена като идея. Тя не работи. Смисъл идеята, че някой може да седи там и да контролира всичките тия неща. Абсолютно съм съгласен. Правомощията трябва да бъдат ограничени. Не бих казал, че е звездичка, но съм съгласен тук. Без звездичка. Ако може. Даже аз съм да бъде премахнат поста, ако може. Окей, значи подкрепям без звездичка. Така Подкрепям, но без звездичка. Неправителствените организации са необходима част от функционирането на една демократична държава. Тук ме е яд, защото аз бях добавил също един въпрос, който беше с по-различно изказване, но по принцип аз искам неправителствените организации да има закон за лобизма, който да определя това как неправителствените организации участват в политическата дейност, което според мен е абсолютно необходимо. Обаче те действително са част от функционирането на една държава. Неправителствените организации са нормалната връзка между хората и политическата сфера. Да, така е. Те са нещо, което... Виж сега, в България, аз съм го чел някъде, мисля, че беше нещо от сорта на 3 милиона души участват в неправителствени организации. Аз участвам в неправителствена организация. Аз всъщност понякога го забравям това нещо, но аз съм в управителния съвет на неправителствена организация. Нали? На коя си ти? Моля? В коя? На Шкварек, покрай това шествието за семейството, нали, когато първото го организирахме. На моя любимец Шквари. Да, на твой любимец Шкварек. Това го забравям някой, това преди 2-3 години, ама не, то между другото много хора в България са по същия начин като мен, нали? Подкрепяш някаква кауза, включиш се там в някаква организация и
После кой ще ходи да излиза. Въпросът ми е различен, че примерно ти ако 3 милиона души в България са в неправителствени организации, аз би казал, че имам желание да се регулира дейността на 1% от тях. И то само тия, които имат пряко участие в политиката, тия, които влизат в работните групи на министерствата, тия, които издигат кандидати за политици, примерно. Такива, но това нещо се урежда, както в целия цивилизован свят се урежда с закон за лобизма. И закона за лобизма е този, който просто е абсолютно необходим за нас. И то пак, този въпрос така е задаван в контекста на точно това, дали подкрепяш, примерно, ФАРА. Аз ФАРА не смятам, че има смисъл. Нас ФАРА е закона за регистрация на чуждестранните агенти. Лично аз смятам, че това е малко кьорфишек, че е такава дискусия, дето не Аз води съм за чуждестранните агенти, защото има твърде много руски. И да им кажеш да се регистрират, се е тая. Ти в момента имаш примерно регистри, колко щеш, за какво щеш. Кой ги гледа тия регистри? И какво като направиш регистъра на НПО-тата, кой ще го гледа този регистър? И какво ще промени този регистър? Абсолютно нищо. Поне според мен това е безмислена работа. Освен ако не го направиш по руския модел на закона, който има пряко отношение, нали, да забранява дейността на някой НПО. Ама това не е окей. Мисля, американската версия е един регистър. Там слагаш си данните, ако приемаш някакви дарения, се приемаш. Ама американците, там ако има някаква нередност, някой веднага го рови, примерно, става проблем, става казус и те затова не сами се контролират. При нас това няма стане. Добре. Да, аз не съм за ФАРА, тук нямам мнение по-скоро въпроса, защото в контекста на въпроса, нали, искам да има някакъв закон, който да регулира дейността, но са абсолютно част от управлението на държавата. Пациентите трябва да бъдат уведомявани електронно за всички медицински дейности, извършвани на тяхно име, за да се ограничат злоупотребите с средства на НЗОК. Подкрепям. Това е закона на Божо, който е окей. В смисъл... Окей. ДАНС и прокуратурата трябва да разкрият цялата информация по казуса Петрохан на българските народни представители и общественост. Подкрепям. Аз съм фен и следващия въпрос беше май същия и него го подкрепям за 5 еврото. Да, за 5 еврото, окей. Не И него го подкрепям. Не слагам мнението ми е абсолютно едно и също. За мен е американския начин един казус, като стане достатъчно обществено значим, меташ информацията, се оправят хората. Аз съм за това. Окей. Броят на служителите в държавната администрация трябва да бъде значително намален. Да, определено. В смисъл то в някои държавни администрации, защото у нас има феномена, който е работил в държавна администрация, аз имам и кратки 20 дни, който е работил в държавна администрация, знае, че в много отдели има примерно един човек, който върши работа за 20, а в други има 20 души, които трябва да вършат работа за един. Те има много места, където не трябва да бъде намаляван, но в МВР, примерно, задължително има необходимост от намаляване, така че подкрепям. Цялостната картинка е определено подкрепям. Окей. Звездичка не слагам. Не. Окей. Ти си определено доста малко звездички си сложил. До тук само 2. Общините трябва да имат по-голяма автономия да определят собствените си бюджети, включително как да разходват събраните средства. По принцип подкрепям, не кой знае колко, защото аз не мисля, че това ще проработи, но подкрепям. Аз имах един подкаст с един човек, с който си говорихме за язовирите, като беше безводицата, и той ми разправяше как и аз после проследих, че наистина е било така. Ходил на някаква среща в Перник ли беше, където нямаше вода, и били направили проект да прокарат някакъв канал, били отделили пари и всичко 100% готово да не се случва това нещо. И отказали да го правят. И след половин година разбрал, че това било, защото ако се стигне до кризисно положение, вероятно София ще отпусне бюджет за решение на проблема и те си спестят парите за себе си, да ги разпространят по други неща, го направили по този начин. Това не е действаща система и тя е масова в провинцията спрямо това, което той ми разказа, така че да, по-добре да са по-автономни. Президентската институция трябва да има по-ограничена роля в българската политика, тя вече има толкова. Това никой не подкрепя. Защото тя вече е на дъното, така че те я усраха с домовата книга. Защо се е Австралия? Айде кажи, защо е толкова според тебе това осиране с домовата книга? Домовата книга е безмислен закон, който той ти създава зависимост на президента от партиите, които са в парламента. Ти кога назначаваш служебно правителство? Назначаваш служебно правителство, когато има оставка на редовното правителство извън учредените за избори срокове. Тоест, ако правителството подаде оставка, тогава имаш избори. Ами добре, ама ти това правителство да подаде оставка, значи, че има гражданско недоволство, нали? В смисъл, това е причината да има оставка.
Когато има гражданско недоволство, това значи, че хората не са съгласни с хората, които са в парламента. А същевременно хората в парламента са тия, които определят кой може да стане служебен премиер, като те подадат оставка. Това е нонсенс за мене. Добре, обаче в българската система преди беше, че става малко като диктатурата на президента. Да. Обаче тук моето мнение е, че депутатите и парламента имат отговорността да съставят правителство и когато те се провалят с тази отговорност, проблема е при тях, а не е при това, че президента упражнява диктаторска власт. Мисля, те са тия, които трябва да правят правителство. Нали? Не президента е последния шанс, той не е негова работа. Те са му го предали това нещо, така че не е точно по този начин. Разбирам притеснението и в принцип не е окей президента да ти управлява година и половина държавата. Нали? Може би има някой законов такъв момент, който трябва да се коригира. Обаче ти като имаш пълен провал на парламентарната република, какво да правиш? В смисъл, ти си в някакви форс-мажорни обстоятелства, в които властта е оставена на майната си. Моето мнение е, че тук сега ще се съгласа с една теза, която съм чул от твоя приятел Шкварек, е, че действително институцията служебно правителство по начина, по който е съществувала допреди това, е убита, защото виждаме, че то не е неутрално, няма как да бъде, не защото е Гюров, ами ако беше на ГЕРБ човек, ще да е по-на ГЕРБ така комуникацията, но проблема в България като цяло е системна неинституционалност на всички играчи в цялата ситуация, защото да, ти казваш, окей, тия не са успяли и връчват тази отговорност президента, ама и президента и той не си спазва там институционалните така, поне облик да запази и то е системен проблем, така че аз не знам дали бих определил, че има нещо, което да е по-грешно или по-добре от другото. Не, проблема е системен, но за мен ограничението на премиерския пост към избора на избрани позиции от парламента. Между другото има и други абсурд, който е безумен абсурд, който е, че ти не може да имаш банков служител през премиер. В смисъл, това е отвъд всякакви институционални норми и традиции на западния свят. Човек от банковия сектор да става политик. Той не е от банковия сектор, той е от БНБ. Не е от... Банкер добре, той и Драги беше избран за такава роля. Айде сега, това Драги не беше избран директно от банката. Добре, не беше избран директно от банката, ама това е все едно, нали, Мерц не е вече в BlackRock, ама си познава колегите от BlackRock. Не, смисъл не е същото. Даже ако не се лъжа, мисля, че Европейския съюз не се ли беше възмутил от това, че в домовата книга включваме БНБ? Не съм го следил това нещо, не мога да ти кажа тук. Мисля, че имаше някакво или дали беше от някоя... Да не кажа нещо, без да искам... Ще кажа, че решението не е толкова дълговидно, защото беше направено адхок там за ситуацията с... той е реформа в Конституцията също Радев, което беше... Не се прави срещу един човек. Между другото, ти... Но в контекста се... Да, кажи. Не, в контекста според мен беше наложително, но сега не се знае в дългосрочен план. То е наложително, но те го правят хората, които са го направили наложително. В смисъл, то беше наложително, защото те не можеха да съставят правителство 3 години, нали? И после те го променят заради обстоятелствата. Но ти не знам дали си даваш сметка и хората ли си дават сметка. Примерно мен Гюров не ме кефи, нали, като нещата, които прави, естествено, нали? Много мизерии за мене направи лично. Обаче... Кажи, кои са тези мизерии? Много ми е забавно, като кажеш мизерии. Какво толкова е направил? Аз не мисля, че той беше той, кой трябва да подписва договор с Украйна, като тук преди да кажеш, аз съм съгласен, че трябва да се подпише договор с Украйна. Между другото, аз от доста време съм казал, че ние подкрепата, която сме дали на Украйна, няма никаква логика да не подпишеме договор с тях за обмяна на технологии, за размяна на информация и така нататък. Но той Радче Гюров, като подписа този договор, 10 годишния договор с Украйна, то отиграва една топка, в която сега партиите се надпреварват да са против това нещо и в следващия парламент ще го отхвърлят. Мен това повече ме притеснява, отколкото дали той го подкрепил или не. Аз мисля, че те ще го отхвърлят. Една от първите работи ще в парламента се гласува и понеже всички много се притесняват да няма пак избори есента и всичко ще е на ниво пиар, нали? И веднага ще се гласува този договор с Украйна и веднага гръмко ще се отхвърли това нещо и оставаш пръст в устата и трябва да ходиш при украинците и им кажеш, сори, ние го подписахме, ама няма да го ратифицираме, нали? Това примерно за мен беше голяма грешка.
Гюров да отиде и той да го подпише. И той го направи според мен само за личния си пиар, с което усложни цялата ситуация. Пример само давам. Добре, с това съм съгласен. Ама чак па мизерия да го нареча. Но Гюров, аз това тръгна да казвам, той Гюров мога да не ми харесва, ама то нямаше друг. В смисъл, какво главче? Аз исках мацката да вземат. Рая Назарян. Не, она другата, още по-опнатата. Дето е зам омбудсман ли, каква се води? Да, омбудсмана. Топ моделката, аз бях за нея. Добре. Уважавам ти мотивацията. В смисъл, ако не, сега жените имат там Гюров да си го гледат. Броят на избирателните секции извън Европейския съюз трябва да бъде намален. Нямам мнение, защото това е двоен въпрос. Мисъл, има проблем с гласуването с автобуси в Турция, обаче по същевременно, нали, не е кой знае какъв проблем на другите места. Виж, аз лично си мисля, поне аз съм живял много, 10 години съм живял в чужбина. Личното ми мнение е, че не кой знае какъв проблем, ако ти примерно живееш в Англия и така нататък, да гласуваш в Лондон. Знам опашките, живял съм ужасно, ама ако ти е достатъчно важно, сега ще отидеш. Смисъл. Пиша ти в чата, не е договор, а споразумение, разликата е огромна. Каквото и да е, парламента трябва да го ратифицира, чат. Каквото и да е. Лена Бориславова, защото и аз написах подобен статус и ме наплюхте, четете от Лена Бориславова, защото пише Лена Бориславова пише, че този договор трябва да бъде ратифициран в парламента и ако ще да се казва не знам, подпис на приятелството, трябва да бъде ратифициран в парламента. Това го пише в член 85 на Българската конституция. Мисля, че член 85 специално проверих. Гласуването в България трябва да бъде изцяло машинно. Евентуално да, днеска не. Не подкрепям заради това, че според мен те го направиха по един начин, защото ти спомняш си историята на машинното гласуване. Те го вкараха от едни избори за други. В смисъл, бам, оставка на правителството, нови избори, айде 100% машинно в цялата държава. Като имаше и пилотни тестове по друга страна, да ги водят от 10 години, мисля, че, които па бяха в една-две секции, нещо такова. Беше направено по кофти начин. Когато го направиха, излезнаха тия неща с намерените машини в складове, излезнаха някакви проблеми с договорите, не си клам си, защото му се лепне едно петно на гласуването, машинното гласуване в България, което според мен не може да му се измие. И аз съм на мнението, че трябва евентуално е добре да бъде машинно, евентуално е добре да бъде, ако щеш, интернет гласуване. Обаче, ако сега днеска се натиска това нещо на 100% да бъде машинно от днес за утре, според мен ти му нанасиш повече щета дългосрочно, защото просто гадно е това нещо, но хората не го вярват в машина, не вярват в машинното гласуване. Това е моето мнение в момента. Е по-добре сега да не се прави това нещо, за да може един ден да го направим на чисто и евентуално да проработи. Не му беше времето, когато го направиха. И плюс това не успяха да го износят. Те го вкараха това машинно гласуване, после нали, правителството, което реално беше на Киро Петков, в оставка се там колко месеца беше, не мога да сформира други правителства и това нещо отиде по дявола. Оставка, падна правителството. Падна, да, така е, прав си. Да, не подкрепям. Не подкрепям да бъде изцяло машинно, защото въпросът е в сегашна време се подпомогващи и по принцип. Добре, завърши тест. Тук това го прескачаме, защото така и така си го правя друг път този тест. Вие сте дясно, долу, близо до ПБ, Прогресивна България. Дайте сега видим. Не си толкова дясен, бе. 34% си ляво, 65% си дясно. Доста по-либерален ме изкара, отколкото. Мисля, че заради въпроса с религията по-скоро. Либерално 50. Той си е чист евроджендър, Босков. Направо не можеш да се наричаш консервативен. Ти си по-малко консервативен, отколкото си либерален. Международно право... Съгласен с реализъм също международно право, ама те тия въпроси, врачи с газа и с това съм малко, да. По принцип съм доста реалист. Това е единственото нещо, което не съм съгласен. Тук трябва да е 60% реализъм, а не международно право, ма иначе толкова. Прогресивизъм 38% срещу традиционализъм 61%. Тук е 50% популист, Блъсков чат, даже 51% си е популист и е възрожден. ти си от другата страна ти си първо възраждане, втори ППДБ.
Аз ти казах. То То реално, ако беше ПП и ДБ вероятно ще да е над Възраждане, а Обаче- ПП ще да е под ПБ, ама... Обаче и Румбакис ти е близко. Румбакисът ти е там е и той. Аз мисля, че трябва да се прехвърляш от кораба на Възраждане в кораба на Румбакис. Проблема с това дали ще излезнеш идеологически близък до Радев е, че Радев е всички идеологии едновременно. Защо? Той е точно твоята идеология. Смисъл такъв, не иска излизане от Европейския съюз. Иска... Виж са, на теория да. На теория много от нещата, които той говори са така, обаче па същевременно ти гледал ли си му програмата на Радев? Човек, кой ти гледа под програми? Гледай какво ти говорят. Аз гледам програми. Това е gut feeling. Никакви програми не гледах. Програмата на Радев, братче, има една глава енергетика. И главата енергетика е следното. Подкрепяме соларни панели, подкрепяме вятърни мельници, подкрепяме батерии, подкрепяме въглища, подкрепяме газови електроцентрали, подкрепяме ядрена енергия, подкрепяме евентуални нови иновативни технологии в енергетиката, което ти просто можеш да спестиш тези 3 страници да напишеш подкрепяме хората да имат ток. Защото той всичко, разбираш, и всичко едновременно. И затова ти казах, че няма нужда да гледаш програмата. Тук си прав. Това е така. Човек, днеска гледах Владо Николов при Карбовски и той каза, искаме силна България в силна Европа. Те много бягат от каквито и да е антиевропейски въпроси, но те са такива, в смисъл. Виж сега, те са евроскептици, а не антиевропейци. Аз това искам да се развия тази разлика, защото иначе става опасно за въобще европейската перспектива за България. Аз съм съгласен с това, което говорят. Дефинирай го. В смисъл, добре, ти ще ендорснеш ли някоя партия преди вота или не? Не. Няма да ендорсваш, няма да си кажеш публично за кой ще гласуваш. За момента... Не, ще кажа публично. Що? Аз даже мога да ти кажа от сега за кой обмислям да гласувам. И действително обмислям до голяма степен за Радев, но то е от съображение по-скоро стратегическо, отколкото идеологическо, защото първата ми мисъл на тия избори е, че трябва да има някакво правителство и трябва да има някаква поне пауза преди другите избори. Врачи, не може се есента пак да имаме избори. Това е абсурд. И в момента вече се говори, че есента ще имаме пак избори. Добре, как? То ще има президентски избори. Ама ти как си го представяш? Сега ще питам тебе. На Румбакис кампанията му струва милиони сигурно. Ще достигнем най-вероятно милиони, докато завършиме кампанията. Аз го казах това нещо. На Слави Трифонов му мина този номер да нищо да не прави, защото неговата първа победа беше лоу кост. Просто той вече си беше някакъв идол на народа и го избрах. Тук в Румбакис наляха милиони. Ти как си го представяш Румбакис да влезне и да кажем и не стават нещата, айде пак на избори, при положение, че знаем до какво води това нещо? Не мога да ти кажа, и мене това ме притеснява и това е една от причините малко да се дърпам и да не го казвам директно, защото аз наистина си мисля, че трябва някакво правителство. Не може би война в Иран има къде и ние тук в България не може една позиция да извадиме, да нямаме пак премиер още 9 месеца, пак да има лутане, кой е служебник и така нататък. Не може, трябва да имаме някакво правителство. Обаче ти това да го казваш е факт и тук какви опции има за коалиция? Неговите опции за коалиция са много гадни в момента. Трябва да гласуваш или за Възраждане, или за БСП, за да има още партньори. То това е момента, ама той според мен няма да прави коалиция с Възраждане. Как да няма, бе? Как да няма? Сега ще ти кажа каква е моята теория. Моята теория е, че Румбакис ще управлява с ГЕРБ и това. С ГЕРБ и с Пеевски, но не директно, а чрез проксита. И тъй като според моето наблюдение хората от Възраждане са прокси на ГЕРБ, просто ще управляват с Румбакис и те ще бъдат този елемент на връзка между двете олигархи. Докато ППДБ, не знам кой може да има апетити, ама според мен в момента има отворена война между Асен Василев и Румбакис. Да. Според мен Радев има няколко варианта. Не мисля, че Радев по някакъв начин се съюзява с Пеевски. Дори бих казал, че той ще търси да направи съюз
на основа против Пеевски и там е, според мен, визията той да управлява с ГЕРБ, защото с герберите могат да направят 160. Те направят ли 160, това значи, че могат да правят каквото си искат. В смисъл конституционно мнозинство, правиш какво щеш. Да, за 4 години, защото той после отива по дяволите. В смисъл, той ако се съюзи с Борисов, това е, нали. Обаче за тия 4 години ще могат да правят каквото си искат и Борисов ще може да се отърве от всеки зависимости, ако щеш от Пеевски, ако щеш от който и да е. Тогава много бързо ще има преориентиране на герберите, които са по-пеевски настроени, защото ти като имаш това мнозинство 160, това са царете на държавата за 4 години мандат и ще се преориентираш към тях. Обаче Радев не мисля, че има как да направи това нещо с Възраждане поради няколко причини. Едната от която е, че Костадинов никой няма позволи да го направят втори някъде. Дали от его, дали от каквото и да е, всеки сам си преценява. Но по принцип, ако се увъртиш в тия общности в момента в социалните мрежи, възрожденците най-много са против Радев. Това им е най-така. Те са най-активни. Защото Радев най-много ги цица. Радев и ги изцица. И няма да се съгласят да станат Волен Сидеров, нали, Златния пръст, защото Костадинов тези процеси ги е гледал и той ги знае много добре. В смисъл, даваш си партията под наем на Златния пръст, един период от 2-3 години може би ще издържат това не така работа, ти кешираш каквото имаш и приключва всичко. Според мен това няма да се случи. Това, което аз го виждам като повече възможност на тия избори, са две неща. Едното е или да викаш да стане тази война в ППДБ и да се разцепят по линия Радев и Радев да успее математически да събере с хората. Да, обаче тук има един проблем. Ако ППДБ се разцепят, за да едната от двете половинки да отиде с Румбакис, другата половинка автоматично изцитва целият електорат на другата. Така е, да, абсолютно. И те за това седат още заедно в коалиция. То се вижда и на тези избори, че май вече не им се много седи в коалиция, обаче знаят, че първия, който напусне коалицията, е мъртъв. Да, бе, така е абсолютно. В смисъл, това ще се случи, но виж сега, ти имаш варианта, в който ако има перспектива за стабилно управление, 4 години в управлението си струват. Мисля, това е момента. Ако математиката не се падне така, че да е стабилно, ако той едва събере 121 депутата с примерно някой друг, който не е толкова, нали, на вид за това нещо, ти тогава нямаш стабилното управление, знаеш, че това ще издържи 5-6 месеца и ще приключи и тогава няма да се съгласиш. Той също и с герберите, защото примерно ако те двамата с Борисов имат не 160, имат 159, ако искаш, те тогава доста по-рисков е този съюз между двамата, защото за тия 4 години не могат да правят коалиция, конституцията, не могат да правят съдебни неща, които ще ги еманципират от Пеевски и от зависимости и така нататък. Тогава е доста по-рисково. Много зависи как ще падне резултата и аз затова примерно не съм още на 100% решен, защото до изборния ден социологиите са какво падне общо взето. Ти горе-долу някъде по обяд на изборния ден ще имаш представа какво се случва. Като видиш екзит половете от 12 часа на обяд. Ако тогава Радев е повече от очакваното, аз лично, примерно, защото следя избори, нали, коментирам и така нататък, имам някакъв усет, като видя обедните, нали, екзит полове, на къде вървят нещата. И затова съвсем честно ти го казвам, ще изчакам до към 3-4 часа на изборния ден, последния момент горе-долу, ще видя как вървят нещата и ще отида и ще пусна глас правилно това нещо. Като тежестта ще е към това да може да има някакво управление. Не знам какво ма да има някакво. Дава и за ППДБ да съберем 121 депутата и сме готови. Никакъв шанс. Никакъв шанс. Това е... Има две партии, за които няма да дам глас. Едната е от принципна основа. Не, 3 партии, за които няма да дам глас. Две от тях са... Една е принципна основа, другата е идеологическа основа, третата е лична основа на лични симпатии. На принципна основа няма да дам за ДПС глас, на идеологическа основа няма да дам за БСП глас, нали, заради Крум Зарков, който съм несъгласен с идеологическата му позиция на 100%. И другото е ППДБ, защото не ме кефат. Защото не са ми симпатични. Защото много се псуваме и не мога да им дам глас. Ясно. Ето сега чата тук е видял всички гледни точки. Да видят как разсъждава другата част от електората. Ще видим стратегически, нестратегически. Ще бъде интересно. Аз мисля, че няма да има избори за парламент на октомври месец. Ако има, значи Румбакис 100 пъти той ще влезне в... Няма да е вече спасителя.
Я го знам, той според мен, ако види, че не му се получи сега, както беше плах и спокоен, според мен, ако тръгне пак на избори ноември, мога да тръгне доста по-здраво, защото той, ако се провали, Саша, защото тръгна много слабо, той разчита някаква инерция, всичко е много така плахо. Той не се явява по медии, в смисъл няма участие никъде. Това, Сега дето ще ходи при... Сега ще ходи при това, бе. Сега ще ходи при... как се казва? При... И той ще ходи при Карбовски. Радев ще ходи при Карбовски. Така, чух. Ми обясниха, че Карбовски си взима такова. Карбовски си взима абонаментче, плащаш му там, не знам, чух 6К, не знам, не е потвърдена информация. Не знам дали са 6К, лева, евро, той няма вече левове. И щял да ходи и той. Така че... Карбовски се дореди. Това между другото, ще направи безкрайно много гледания, просто защото единственото му участие и ти като тръгнеш да гледаш нещо, ще го гледаш от Карбовски. Знаеш ли кой другата неделя ще ми гостува в стрима? Кой? Асен Василев. Верно. Ще се навие да направи една дискусия с други хора от различни идеологии. Не, няма, със сигурност. Нали, той иска да ходи на дебат, какво? Другите не ходят на дебати. Ма виса, това с дебатите е пълна простотия, защото дебат, кой иска дебат? Обикновено догонващите искат дебат, тия дето са отпред не дават дебат, защото само могат да загубят от този дебат. Точно, да. Така че това не е американската политика, дето да има дебат, защото има две партии. И във всяка една държава няма дебати вече, защото никой не иска да си загуби позициите, защото Румбака какво ще спечели от този дебат? Така е, да. Не, той според мен трябва да се яви на някой друг дебат. Това е моето лично мнение. Не на дебата, ами поне някъде се яви, където го предизвика, защото ти не може, ти в един момент, като мине цялата кампания и ти никъде не си се явил, където примерно да е малко по-рисково и ти изглеждаш малко все едно с... Добре, хубаво, какво като се явиш на дебат, дори да го загуби този дебат? Трампагата отиде, загуби го този дебат, показа още на дебата какъв калъв е с They're eating the dogs, they're eating the cats или там каквото говореше. Хора като тебе продължиха да вярват, че Трампагата е по-добър. Какво ти кажа? Виж са, аз съм живял в Лондон и си спомням как се крадоха птиците от парка, така че мене не ми въздейства толкова много това нещо от eating the cats, eating the dogs, защото също така не съм толкова вярващ, че той говори... Няма влизам в тази дискусия, нали? Ама аз имам такива много ярки спомени от нещата, които правиха българите в Лондон, които бяха доста... И това са българите в Лондон, които бяха доста в линия с той една държава си има закони, няма значение кой ги прави. Ако ще да ги прави англичанина, пак трябва да си понесе отговорността. Но въпросът е, че дебатите според мен не носят никакви... Той загуби дебата с Камала Харис. Аз също си мисля, че беше къмто равен, ама той беше по-зле. Защото очакванията към него бяха дори някакви по-високи. Тя беше кандидат тук от нищото, братче, и тя не е добра в дебатите по принцип. В смисъл, тя не е въобще добра в тия неща и тя се представи дори леко по-добре да се представи. Това е голяма загуба за него и според мен това се случи. Сега той имаше момент, който ти го пропускаш контекста, че той все пак срещу реалния си опонент, който беше подбран от Демократическата партия Джо Байден, сега той се справи по-добре, просто защото Джо Байден не можеше да говори в онзи момент, нали? Не знаеш къде се намира. Добре, да ти задам ли провокативен въпрос? Давай, аз съм окей с провокативни въпроси. Това е провокативен въпрос към чата, който... Гледайте сега. Тук да знаете, че може да си вкарате автогол с този въпрос. Ще видим дали Блъсков ще успее да ви отговори подобаващо. Ако не, аз ще му дам пищов. Питай го за кого ще гласува баща му Петю Блъсков, дали си върна кредити към КТБ след фалита. За кой ще гласува баща ми? Сега ще започна с една забавна история, която има два прочита и съм убеден, че тия, които ме хейтят от стрима, може да си я харесат много и да си я носят със себе си дълго време и ще произведе след 5 години един от тези фейк дискурсии, които често се появяват, но явявам се аз на избори от Синя България. И аз по принцип съм в 23-ти мир отреден в някаква листа. Аз по принцип съм от 23-ти мир и честно казано ми беше и там мястото, ама сега малка партия, трябва да се пълнят листи, да има хора в листите. Аз бях там много назад, аз бях 5-то място. Нямаше шанс да се вкара един депутат, пък амо ли 5-ма. И съм в 23-ти мир. Съответно нямам много преференции за хората. Ти примерно имаш
1% от гласовете автоматично отиват преференции. И аз за евроизборите, примерно, имах колко там, 790 преференции, нали, някаква нормална цифра. За изборите в 23-ти МИР имах 17 преференции. От там колко бях, 5-600 гласа. И аз съм в 23-ти МИР. В 23-ти МИР има две семейства от по 5 души, които знам, че са гласували за мене, горе-долу. 3 семейства там, 10 души са гласували за мене. Още около 8 души или 7 души някъде ми писаха, че са гласували за мене. Баща ми е в 23-ти МИР и не ми каза за кой е гласувал. Обаче като си сметнах нещата, ми липсваше неговата преференция. Трагедия. После стана скандала, нали, че много преференции липсваха по принцип. Нали, Emotional damage. Виж са, по принцип не мога да кажа дали не съм убедил баща ми да гласува за мен. Той не държа да гласува за мене. Аз по много въпрос съм несъгласен с него политически. Така че тук го има този момент, но да кажем, че аз не знам за кой гласува той. Наистина не знам за кой гласува той. Знам, че гласува. Това е нещо, което знам. Майка ми не гласува. Тя само за мен е гласува. Само като бях аз съм тя друг мир и гласува за мен само за евроизборите. Но баща ми не гласува за мен. Не знам за кой гласува. Нямам идея за кой гласува. Той има някакви странни преференции от към политическа идеология. Гледа някакви хора, дето аз примерно не съм голям фен за тях. Беше гледал, ония ден го фанах, че гледаше TV7-8, защото той понякога готви яденета за децата ми. И аз отивам, нали, да ги взема от тях. И го гледах, че гледаше някакви хора от TV7-8 и говорих някакви големи глупости за войната в Иран, честно казано. И той ги гледа, слуша ги, съгласява с тях. Не знам. Има различни виждания от мене и не знам за кой гласува. Имаш още един, айде ще ти знам последния провокативен въпрос, който идва от Twitch-а. Към госта, той ли е потребител Вайкарис в Reddit? Значи такъв потребител няма и той не съществува, никой не е Вайкарис в момента в Reddit. Добре, ще го приема като не, но може някога да си бил. Потребител Вайкарис активен в Reddit не съществува. А относно КТБ въпрос, защото аз го прочетох връщането на кредита в КТБ. То като е фалирала банката, ти можеш ли да си върнеш кредита в нея? Не знам. Защото и аз не знам, защото не схващам въпроса какъв е. Но мога да кажа, че каквото и да се случи, хубавото е, че вече сме в еврозоната и банковата система работи по друг начин. Така. Чат... Вече сме... задавате въпроси, дето не трябва да ги задавате на Блъсков, според мен, ама айде. Значи има уебсайт на труд, в уебсайта на труд има контакти, там има една поща, може да пратите въпроса на пощата си, евентуално някой може да го види, да го даде баща ми. Пишеш, че можеш. Можеш. Значи не мога да кажа дали си е върнал някакви кредити, не знам какви кредити има към КТБ, тук въпросът е към него, отиваш на сайта на труд, контакти, там беше нещо от сорта на trud@trud.bg, пишеш мейла до господин Блъсков. Извинявайте, господин Блъсков, вие върнал ли си сте кредита и може да ти отговори съответно. Така може да стигнеш до него. Това казах и на Любо Жечев. Аз няма сега хора да го питам, да му звъня, тук някакви в Twitch чата те питат, защото трябва после да му обясня какво е Twitch и защо го питат в Twitch чата. Той няма профили в социалните мрежи, така че... Вижте сега, аз ще повторя, че ако има господин Виктор Блъсков някакви съгрешения, за които мога него да го питате, питайте го него. Неговия баща, го питайте неговия баща, защото виждаме, че за зле или за добре и от нашия отбор постоянно излизат някакви новини за бащи и майки в миналото. И с вашите камери по вашата глава се получават нещата. Така че не дайте да се впрягате в такива неща. Ако има нещо лично, което Виктор Блъсков е отговорен за него, му държете сметка за неговите неща. Питайте ме, що съм в НПО-то на Шкварек, ако искате. Аз искам да има дебат с Шкварек. Това ми е мечтата. Това ми е life goal. Трябва.
Ти ще кажеш кога се връщаш в България и правим дебата. Давай, май месец, 1 май. 1 май. Чакай да видим дали ще има гориво за Аз самолети. трябва да видя кога беше Сабатон в... То не беше и на 1 май. Кое е в 1 май? Сабатон в Пловдив. Не, гледай там първата седмица на май. Не, то е юли. 23 юли. В Пловдив Сабатон. Който не знае, между другото. Да. Сега не знам, има един коментар, не знам дали е ироничен или сериозен, но пише: бащата със странна история, Масинковица е топ, няма връзка. Това, знаеш, и ме ми го коментира това много често, които викат: ама ти какво, ти са нямаш връзка с баща ми? Не бе, никъде съм казал такова нещо, смисъл, видях го преди няколко часа, утре мога да го видя, да си говориме си, пускам статии към труда, абсолютно имам връзка с баща ми, при това дълбока връзка. Кажи му на другия път на баща ти, ето аз имам едно нещо също към баща ти, към Вестник Труд специално. Вестник Труд ми ядосаха миналата година, защото споделиха един мой пост, без да кажат, че е мой. Поста, Верно. в който аз сравнявам Флора с Софи Богор, не пишеше кой го е написал този пост. Така че на Вестник Труд, когато искат да цитират мой пост, за добро или за лошо, поне цитирайте, че аз съм го написал. Няма да ви съда. Не, ти си напълно прав. Абсолютно съгласен съм с тебе. Защото бяха взели двете снимки, които аз бях взел, и бяха написали либерален, не знам какъв беше, юзър ли, какво бяха написали. Да пишат, професора ги нахрани. Или... Либерален, какво знаеш и заглавието? Не си спомням, беше във Вестник Труд, Флора беше обидена, чакай сега... Трябва да го намеря това. Аз по принцип имам, защото аз си качвам сам статиите, дето пускам към труда. Имам достъп до администрацията и ще го намеря това нещо и ще добавя като автор. Плюс ще то вече какво автор? То тази статия вече никой няма да я види никога. Да, бе, съгласен съм на това. Не е окей, прав си, абсолютно прав си. Чакай, сега ще ти пратя даже линка. Съгласи. Фора стративия, либерализмът не е... Да, ето. Сега ще ти покажа. Ето, пращам ти я във фейса, тази статия. Тук е Z скриншот от мой пост. Чай да блокирам само Мишо Шамара от страницата и да си мина на профила. Защото той продължава да пише. Защо го блокираш, само ти дига алгоритъма? Защото той не чете, аз по принцип нямам против. Да, добре, тогава не му пиши просто и го остави да си коментира и ще му мине сега. Нямам против абсолютно никой, абсолютно който и да е, колкото ще да псува, да плюе, да обяснява, освен заплахи, освен баш псовните деца. Обаче, трябва да има някакво четене, защото ако дойдеш, плюеш и не четеш, и аз няма да чета. В смисъл... Добре, ето пратих ти статията на Вестник Труд, която аз много ме издразни, че не пишеше кой е написал този пост. С право те издразнила, ще повдигна към редактора, който го е качил това нещо, че го намеря кой и ще повдигна въпроса, защото не е окей това да се прави. Аз също не съм окей да се прави това нещо. Ти си виждал моите статии, да ги качват там свободно слово, Карбовски да ги качва и така, поне ми слагат името, нали, не ги качват без мене. И да ти сменят снимката. Да. Братче, аз имам някакви такива снимки, деца ме бати с гадния мръсен пашака, гледа. Това е положението. Статията в Стандарт още много ме дразни, която беше, какво беше, Виктор Блъсков, Пеевски печели, примерно, нещо такова. Виктор Блъсков, 2 точки, Пеевски печели фенове и пак са ми сложили тази същата снимка, между другото, на всичкото отгоре, т.е. да изглежда все едно аз съм в ДПС-то, пращам ти на тебе месенджер да я пуснеш, а то беше коренно различно нещо това. В смисъл нямаше нищо общо с Пеевски печели фенове. Беше по-скоро за това, че тия скандали и влизането в така риторика, където се плюеш и се псуваш, му е най-удобна на него. Вижте каква снимка съм избрали. Да, и бях сложил тази снимка и аз тук изглеждам само аз съм от ДПС. В смисъл някакъв намутен, свърди, гаден тип. Да. Знаеш ли на кой ми напомняш?
Напомняш ме на един от серия Гоморра. Чакай, само На ще... кой? Няма да видим. Ама... Само в първи сезон обаче. Това е то по-възрастен от тебе. В първия сезон изглеждаше... Чакай да ти го шерна. Виждаш ли ми? Не, ти не ми го виждаш екрана. Чакай само да ти го шерна. Трябва да отида. Ето тук да ти го шерна. Сега трябва да го виждаш. Виждам да... Това си ти след няколко години. След няколко години. Като наполетански каморис са те показали. Да. Олигарх, бате. Добре, хубаво. Видяхме. Той дето... Кажи. Защото човек в видях с чата. Знаеш, че му е наследник и в момент, че трябва да връща. Има една разлика в българското законодателство, че ти си наследник само ако решиш да си наследник. В България ти решаваш дали да си наследник или не, по принцип. Когато дойде време да се разпределя наследство, трябва да се съгласиш. Това е български закон. Чат, те ще му префърлят всичко предварително. Спокойно дишайте. Хората си знаят схемите. Вие в Италия се казваше, ходите да крадете в къщата на крадците. На какво беше? Ще продавате краставици на краставичария. То е измислено. Виж сега, това всичко ще се разбере. Няма как да се скрие, така че аз съм чист пред себе си и нямам против да се гледа дали ще се случи или не, така че... Не знам, много голям обсешън има около баща ти. Разбирам, че... едно време НДСВ е била на косъм да победят. Защото тя изтрива накрая победата на СДС и вестниците на баща ми са застанали на страната на НДСВ и това явно още държи влага. Поне така ми го обясняват някои хора. Не знам. Аз съм роден 92, не знам какво е станало 90-те. Аз знам, че тогава съм си играл с Лего и съм гледал... обаче от медиите на баща ти произхождат доста жълтопаветни журналисти. Доколкото знам и Бенатова е бачкала там. И Бенатова е бачкала. Там. Крис Караджов е бил там, преди да замине за Америка. Кой друг, не знам. Кои са били другите видни писти? Знам, че много му държат сметка, че той на BTV е бил там, ама той е по другата линия. Добре. Имаше още доста. И на Пески пиарката е бачкала там известно време. В принцип Велислава Кръстева известно време. Това преди 20 години някъде. Добре е захлебил баща ти. Едно време всеки българин сутрин се събуждаше с вашия вестник в ръка. Аз съм слушал истории само към това нещо. В смисъл, че едно време, като няма абсолютно никакви нито вестници, нито медии, четеш само тия формалните деца на правителството и изведнъж ти излиза някакъв вестник, който пише някакви такива по-разчупани новини и се е продавал като 300 000, 400 000 тираж. Те са били някакви брутални тиражи едно време вестниците. Не знам нищо, аз съм роден 92, това съвсем съм го изпуснал. Чакай сега, аз си спомням баща ми четеше Труд и 24 часа. Аз решавах кръстословици с баба ми, защото тя много обичаше Бог да я прости, решава кръстословици и решавахме кръстословици. Това беше вестника за мене. Чат, да знаете, че всъщност Блъсков е много по-либерален. Говорили сме си на друг път. Да знаете, че всичко това е... ти сега да не ми развалиш репутацията. Много по-международен, много по-екологично чист. Да знаете, че това е само така отпред фасона и го играе. Чай сега ти ще ми развалиш тук репутацията. Не стига, че на теста на Благо излизам и при мене си излизаме. Излизаш възрожденец, какво си правиш? Виж сега, ако трябва да бъдем такова, чух, че си правил този тест с Кузманов ли, как се казва този пичага? Трябва да направиш един лайвстрим и с мене, да подпаля малко по копейките в твоя чат. Ела петъка. Аз съм навид. Айде, ще дойда да направя теста по копейките в твоя чат да ще пикаят газ. Аз веднъж както си седя в стрима, нали, като стримвах протестите срещу Пеевски и Борисов и стримвам и тогава беше много, това 2000 души в стрима. Викам, аз сега като са се насъбрали хора на канала, я да направя една анкета какви хора има в моят стрим. Беше много смешно, защото ППДБ излезнаха 30% примерно от стрима ми. Викам, какво става тук, бе? Това стримца си бая зловещи. Аз като бях един път в чата, бая си беха наперени.
Да. Те и мене ме заплашват и псуват, защото от време на време попадне въпрос, примерно за Русия и аз поне не съм фен на Русия и ти, джендър, евроджендър, бегай от тук, бе, нам си, какво нам си, що мен много ме мразят русофилите, защото смятат, че трябва да съм техен и защото те спечелиха много така предимство с това, че създадоха впечатлението, че ако си консервативен, трябва да си русофил. И сега много се дразнят, като има някой, който примерно има малко по-така десни виждания и не е русофил и това ги дразни. Това е човърка много. Ако в петък дойда и направя теста в твоя стрим, ако действително потвърдиш после поканата, може да го направя една идея по-ППДБейски. Аз съм окей, смисъл за мен е окей това. Като цяло при мен в YouTube не е много активен чата, защото повечето от пътите хората не могат да пишат, защото е само за платени членове и те докато разберат, че могат, не са толкова активни, повече пишат в Twitch. Така че, но е забавно. Гледай сега. Като цяло имаме различни виждания върху нещата, обаче искам да кажа едно нещо и на другите хора, че за добро или за лошо трябва да съществуваме заедно по един или друг начин. Може да не ви харесва това, което мисли Блъсков, може да не ви харесва това, дето мисля аз. Единствено може да се бориме за сърцата и душите на третите хора, но в крайна сметка, щом има такива хора, трябва да се... Аз затова казвам, че трябва да се гласува, за да разбереме какво искат хората. Да. Аз съм съгласен да видим какво искат повечето хора. Ако повечето хора искат нещо различно от това, дето искам аз или искат хора като мен, да си пишат сами бележки какво да правят в живота си. Да, съгласуването е голяма болка моя също. И много трудно се обяснява, че трябва да се гласува. Това е, у нас е станало, ти си като вземеш позиция, като кажеш, че трябва да се гласува, и веднага се почва, ама то няма значение, ама то кой брои гласовете, ама то измами, ама то такова. И това е нещо, дето ти си като бълък, ако гласуваш. Ти къв си ти да гласуваш да те мамят все едно. А то също е обратното, не? Ти си бълък, ако не гласуваш, ама много сложна битка е това. Казвам ти, решението ще бъде, ако малко се центрираме всички повече, така че от време на време напиши един пост в подкрепа на гей двойките, в подкрепа на емигрантите и примерно пиши, аз съм против емигрантите, ама поне като са в България да имат добри условия. Ето ти пример. Аз съм против емигрантите, ама поне са красиви жени. Нещо прави, което да е по-центристко, за да имаш по-малко хейт от другата страна. Аз ако нямам хейт, кой ще ме гледа? Това е основата на канала. От време на време ти се получава рейджбейта. Не си спомням какво беше пуснал преди няколко дена, ама беше доста рейджбейтърско. Да, нещо бях пуснал наистина. Без за тази от ППДБ мисля, че визираш. Не, беше нещо друго. Вече аз не си спомням. Може и това да е било, не си спомням. Аз повечето постове в Фейсбук са фъргам и бягам, в смисъл. И после 2-3 часа отивам и проверявам и пускам отговори на коментарите, за да има още рейджи. Трябва да напишеш, трябваше да кажеш ти, че имаш травма, че баща ти не ти е дал преференцията си. Защото нали тя каза, че това е травма. Така че ти трябва да кажеш, моята травма е, че баща ми не гласува за мен. Това е добра идея, между. Аз познах, имаше една депутатка, която беше много смешно, кандидат-депутат, където беше отишла на избори, нали? Тя живееше с сестра си, много близки, много нам си, какво нам си, що. И се беше явила. Тя ще е някаква от най-дребните партии там. И явно сестра е решила, че ще има 5-6 преференции, няма да има никакво значение. И не е гласувала за нея. Ще накрая беше излезнала кандидатката с 0 преференции и просто беше станал брутален скандал. Се бяха скарали двете. До ден днешен не си говорят. Баща ти е казал, че нещо там не са ги преброили като хората. Само, че реалността е, че е дал за някой друг. Между другото, много зависи за кой е дал. Защото, примерно, аз бях Синя България. Сега толкова е дал, примерно, за някой коренно различен идеологически,
повече ще го приема, отколкото приема гласува за Синна България, има дал друга преференция. Никога няма да разбереш. Блъсков сам е съгласен да не се ти не се би гласувал сам със себе. Аз не съм гласувал сам себе, защото аз не съм от мира, от който кандидатства, по принцип. Аз гласувам, също с кой мир гласувам? Аз съм 24-ти мир, нали, където живея, обаче гласувах в 23-ти мир, в смисъл бях в 23-ти мир кандидат за депутат. Така че... Забавно. Посмяхме се, ето, може и да се посмеем върху различия. Аз не държа баща ми да гласува за мен, смисъл. Нали, може да сме съгласни. Ако беше от... Ако синът ти един ден е кандидат от ППДБ. Като ми разказваше за училищата, дето си гледал, си викам дали е ходил до училище Космос Блъсков. Пращам го при Калушев. То вече не може при Калушев, ама в Космос. Това не е за шегара, това не е за шегуване, тази работа, то е... Добре. Хубаво. Айде, благодаря ти много, че се включи. Ако искаш, ще се включа в петък да направим теста на Добре. Да има стрим, да няма апокалипсис до тогава, защото... Чак па, толкова апокалипсиса ще... Ако сме на свещи, няма да се чуем. Ама до тогава ще има ток. Плюс това тук в момента днеска има много вятър и перките днеска е на 0 тока в Германия, така че спокойно. Да. Работи. Няма нужда да затваряйте ядрените централи. Всичко затваряме. Отиваме видя, че не могат да излизат мъжете от Германия, така че се подготвяйте. Както казват, бакалап. Добре, лека вечер. Чао. Лека вечер на всички.